50 години и нито едно спечелено световно или европейско. А сега Англия влиза на световното с една от най-добрите защити. С Тухел начело и си от най-добрите играчи в света и всички казват, че дългото чакане ще приключи. Но дали наистина е така? Нека се върнем назад във времето. Годината е 1966. Последният път, когато Англия вдигна трофей. От тогава 60 години мъка. Загуби финали на европейско, доспи в последната минута и вечното следващия път Мондиал е наш. Но 2026 изглежда различно, но не на хартия. Тухел пристига и веднага поставя нещата на място им. Англия мина през цялото квалификационно турне без нито един допуснат гол. 8 мача, 8 победи, 0 допуснати. Джуд Белингъм диктува от средата. Хари Кейн в битка златна топка, Деклан Райс при Арсенал е несумим. На хартия това може би е най-добрата английска генерация от десетилетия. И все пак нещо не е наред. Нека започнем с отбраната. Звучи странно, нали? Отбор с 8 чисти мрежи. И ние говорим за проблеми в защитата, но истината е различна. Джон Стоунс е може би най-талантливият английски централен защитник на поколението си, но един от най-чупливите. Освен това, той играе едва 10 мача за първенството. Да разчиташ на него да измине цяло световно първенство здрав е огромен залог. Рис Джеймс същото. Капитанът на Челси е изключителен играч, когато е на терена. Проблема е, че последните години рядко е там. И тук идва може би най-спълното решение на Тухел. Изключването на Хари Магуайер. Да, той е мишена за безкрайни шиги, но нека сме честни. Този сезон беше един от най-силните му. Беше непоклатим в отбраната Юнайтед. Продължи да се бори и спря да допуска онези глупави грешки, за които всички се смеят. Особено в сравнение с някои играчи, които Тухел включи в групата. А за националния отбор Магуайер почти винаги е вършил работата си. Стабилен е, понякога дори блестящ и притежава лидерски качества и умения да организира защитата. Затова решението на Тухел тук е трудно за разбиране, но Магуайер не е единственото голямо изключване. Трент Александър Арнолд, може би най-креативният десен бек в света, също го няма в групата. Той беше в страхотна форма за Реал Мадрид, но Тухел го изключи. Всъщност, знакът беше ясен още от март, когато немецът появи разширения списък от 35 играча и Трент не беше в него. Тухел намекна, че Арнолд има различен профил. С други думи, германецът иска защитник, не плеймейкър отзад. Вместо него, Джес Спенс от Тотнъм. Играч, който в момента е с счупена челюст. Буквално. Очаква се да пътува да слаща с маска на лицето. Също така, Тино Ливерменто се контузи в последния момент и бе повикан Чалба, а не Трент. Тухел само обясни логиката за тези решения. Не исках да игра с футболисти извън позицията им. Исках всеки да има ясна роля. И това идва с трудни, понякога болезнени избори. После идва въпросът с пейката. На кого ще разчита да влиза и да обръща мача? Кол Палмър, лидера на Челси. Този, който винаги ги измъква от трудните моменти. Изглеждаше като очевиден избор, но тази година беше различно. Само 25 мача в Премиер Лиг, включително 23 старта, числата му паднаха значително в сравнение с предишния сезон. Завърши с 9 гола и само една асистенция, като 5 гола бяха от Дуспи. Имаше светли моменти, като хетрика срещу Уолвърхемптън през февруари, но другите периоди без реално влияние в играта му бяха твърде очевидни. Крайна сметка, травмите, непостоянната му форма и паднали показатели го извадиха от плановете на Тухел. Фил Фолдън, може би най-слабата си форма някога. Даже не беше твърд титуляр при Пеп Гвардиола. Еберечи Езе. Изглежда страхотен, но само срещу Тотнъм. Но ни Мадуеке тича, но не вкарва. Той е буквално сака от Алиекспрес. Антони Гордан, според критиците, той е много непостоянен и много наценен. А пък 17 годишният Трион Гомола, който буквално блестеше срещу Нова Зеландия и всички се питат защо го няма в групата. Някои дори твърдят, че е трябвало да е поне в дългия списък, за да може да бъде извикан при нужда. Той е човекът, който може да влезе и да раздвижи играта, дори да вкара важен гол. Маркъс Рашфорд се да върна към живота на Барселона. Истинско вдъхновение след години на тотален хаос. Но той не е типа играч, който влиза от пейката и обръща матч с нещо коренно различно. А къде Англия се проваля отново и отново? Нека се върнем малко назад през Евро 2020. Евро 2020 беше перфектният пример за това колко объркана може да бъде Англия. Стигнаха до финал, играйки скучен, дори на моменти страхлив футбол. Без идея, без смелост, разчитайки на индивидуални моменти на Кейн. Груповата фаза – мъка. От осмина финал до финал. Още по-голяма мъка. Срещу Германия спечелиха с 300 зора. Срещу Дания имаха нужда от супер спорна дуспа, която усъмни феновете дали Англия не е бутана от съдиите. И все пак стигнаха до Уембли пред собствената си публика срещу Италия и го пропуснаха. Не защото Италия беше толкова добра, а защото когато дойде моментът на истината, нервите наделяха. Рашфорд, Санчо и Сака пропуснаха дуспи, все едно никога не са изпълнявали. Това е Англия. Могат да стигнат до финали, играйки зле.
но да спечелят, това е съвсем друга история. И тук можем да споменем Гарет Саутгейт, човекът, който Англия обичаше да мрази. Той ги заведе до финал на Евро 2020, до четвърт финал на световното в Катар и до финал на Евро 2024. Статически най-успешният английски мениджър след 1966. Но Англия го изгони, защото финалите не бяха достатъчни, защото стилът му беше скучен, защото феновете искаха нещо различно. И какво направиха? Викнаха Томас Тухел. Човекът спечелил шампионска лига с Челси за по-малко от 6 месеца. Легендарен момент. Саутгейт носеше стабилност. Тухел носи амбиция, харизма, обаче и много въпросителни. Дали този път залогът ще се отплати? Тухел каза, че Англия не е фаворит. Ние сме претенденти, не шампиони. Обяви той. И има право. Евро 2024 срещу Испания. Безпомощни срещу по-добър отбор. Веднъж след веднъж, точно когато натискът стане максимален. Трите лора замръзват. Жребет ги е пощадил. Груповата фаза изглежда преодолима. Но след това Мексико ще е домакин на Ацтека в осмина финала. След това, евентуално, ако Бразилия се класират на четвърт финал, ще играят срещу тях. А след това Франция, Аржентина или Испания. Ще успее ли Тухел да пренапише историята, да натри носа на всички скептици, на тези, които не вярват в избора на играчи, на тези, които смятат, че контролите не вдъхват доверие, на тези, които казват, че Англия зависи прекалено много от един човек, Хари Кейн. Скоро ще разберем. Първият им двубой е на 17 юни от 23 часа българско време срещу Хърватия. Перфектният съперник, за да докажат какво могат. Отбор, когато Англия познава добре. Ако се провалят на старта, напрежението ще бъде огромно, защото Англия влиза като фаворит в матча. Всъщност влиза като фаворит за цялото световно. Букмекерите им дават 11% шанс за спечелването на Мондиала, а това не е малко за отбор, който 60 години не е печелил нищо. Така че въпросът остава отворен. Ще успеят ли трите лъва с Томас Тухел да донесат купата от дома след толкова години чакане? Напишете мнението си в коментарите.